Още когато се запознахме, се впечатлих от отговорността и професионализма, с които подхождат към всяка една процедура. Затова им се доверявам вече от няколко години насам. Първата ми процедура беше криотерапия, но от тогава насам съм правила лазерна епилация на цяло тяло, форма, която е радиочастотния лифтинг за тяло и велшейп. Може би всичко. От форма резултатите ми са изключителни. Работихме задна част на бедрата, където има абсолютно видимо стягане и повдигане. Буквално ме върнаха няколко години назад от към форма, така че благодаря. Определено да, и съм изключително щастлива и благодарна за самочувствието, което имам благодарение на процедурите при тях. Горещо ги препоръчвам.